В случай, че сега попадате на нашия канал, аз съм Дани, а това е Милко. Откъсването на една голяма слива. Е единствената за тази година, да пробваме сок. Добре, И все големи са, бе. Чай да не сега кой е по-тежък. Горе-долу. Виж, почти са еднакви, нали? Е стик за мухи, който представлява... аз само докато го отворя и тя се залепи една мушица от тия малки чигадници. Защото буквално за една минута имаме първата муха. Здравейте и добре дошли в новото ни видео. В случай, че сега попадате на нашия канал, аз съм Дани, а това е Милко. Цвети е някъде из двора и си играе. И в това видео ще видите откъсването на една голяма слива. Е единствената за тази година, да пробваме сок. Добре, айде. Ще откъснем церемонно. Ето ви изненадата. Тя наистина е много голяма. Ето. Като ябълка. Сега ще видим цвети. Да я пробва. Това е единствената. От шламичката от миналата година бяха две, едната без да искаме бутнах. Как се казваше този сорт? Този сорт е тук местен. Пловдивски сорт. Нещо като рингот или който ще има и червеч. Мале, много ще е сладко, усещам. Чай да опитам тук. Пробвай я и другото зацвети. Как е? Супер. Яде. Добре ли е? Супер е. Уникална. С такива бабанки да се отрупа. Май е супер. А пък това е от... Това само, това конче ли е? Това конче е от тази слива. А пък тия другите две са от друга. Ето тук. Тя още не е озряла. Тя са едни такива... По-кръгла е. Пинк роуз, мисля, че се каха. Да. Нещо пинк бяха. А тая си е кръгли. Като формата на сина слива. Формата е, виж каква е формата. Да. Много сладка. Супер. Да направи сладко или компот. Да иш коста. Че тая кола я направи чисто нова. Сега излиза от магазина. Пробвах ваксата от видео. Стари коли се тестват. Ефтини работи. Добре. Как е? Сливата? Много вкусно. Чак не можеш да е. Половината слива. Вкусна. Така? Да покажем крушите. Тази година богата реколта. Че ги показа, бе. Кое? Крушите. И как? Каза един на дървото. Добре, и после ще продължим и с другите круши. Нали знаеш, че нямаш микрофона у мен? Това сега е круша. Да. Има още по дървото. Направихме малко сладко и другите ги ядем на корем. Супер. Жифардова масловка се води тази лятна круша. Бръснатче. Алоето? Алоето е струна. Алоето е супер. Я да видим какво носи цвети. Оп! Виж как си играй. Той много обича да го разкарват с кофата. Айде годината на крушите. Гледайте колко много круши. Жифардова масловка се води тая. Страхотна, отрупана. Така че който иска може да се върне клиповете от пролетта, като ги режа.
за да види как ги режа аз. И това е плода, който дават. Ще щупят клоните. По стандартни процедури ги режа. Както се пише по книгите. А не както има някой си въобразява, че те са открили топлата вода. И така сливата по същия начин. Ето. Стенли. Ето как съм я обвързал. Да не щупи клоните и тя. Тая година има изобилие от всичко. И сега. Да видим доматите. Я оператора дойде да ми държи. Да видим. Тук май имаше един от розовите. Така. Че те толкова натежаха, че не мога да мина. О, тук е ставало авария. Оня ден от вихрушката ли от кого? Чакай, че не мога да ги таком. Причупил се, виж, къде се е щупил. Това от вихрушката. И са почнали доматите да ги такова ми. Виж как са паднали зелените домати, видя ли? Виж, кой ставало тук, бе? Мале, това на кайма. Кучето. Кое куче, бе? Кучето оня ден мина от тук, сигурно. О. Чупило е доматите. И се е заплело в... Не се е заплело, просто е минало като пършинг. Еми да. Заради някой котка да изгони. Вижда ли какво е станало? И е чупил, и е бутнал доматите по-точно, защото тук не може да се минава. Еми няма нищо, ай ти кара, имаме домати. Еми, не може. Супер. Обаче, интересно, тия розови, не знам какъв сорт са, трябва да ги видим по клиповите, какво сме такова. И проблема с нематодите е решен. Обаче, ако бяхме загряли 2 години по-рано, да разберем, нали, какво се случва. Ето. Слагаме тайната съставка, която я има в предни видеа. И как е оборлило доматите това направо, да го препарираш. Дихе. Да, някой ги удари липсата на калци отдолу дето. Обаче, виж как го затваря, защото съм пръскал с кабор после и не се разпространява. Обаче тия розови са много хубави. Ето. Големи домати. И от червените има големи. Но, в сравнение с... Опа, не ги изтърва. Сравнение... Кошничка, кошничка. Кошничка, да. Ама тия розовите, това красота. Ето и малинките. Прясно обрани. Към 2 кг. Почнаха да раждат много сериозно. И сега наблягаме на компоти, на сладко и от тях. Иначе, фактически 3-4 година и вече се отрупва с толкова много плод, че искат до година хубава конструкция да им направя, да седят прави нагоре. Че иначе се чупят от плода. Тук малко да обтегнем конструкцията. Чай да има личушки. Рибки, мрибки. Оха. Яко. Почнали са да стават. Ще правим буркани. Пиперчето. Пиперчето и то е почнало да връзва. Белокрилка имаше доста. Краставиците ги натисна след големия порой. Първо листни въшки, после белокрилка. Вчера съм ги пръскал с Валмек. 10 мл на 10 литра вода.
Да видим дали ще може да ги стопираме до някакъв процент. Иначе много плод дадаха, ама много плод даде зеленчука. Здравейте и от мен. И исках да си поговорим малко на тема мухите на село. Знам, че 100% хората, които живеят на село, ще ме разберат както за комарите, така и за мухите, че са си проблем. И то защото когато седнем навън, примерно на двора на масата или искаме да изкараме нещо за хапване, това е като стръв за мухи. И всичко става ужас. Отделно, че много силно хапят, както комарите, така и мухите. Значи една муха направо до кръв. Так и те пробива. Какво още привлича мухите? Също така. Забелязахме, че около фасадата на къщата, там където е слънцето, примерно където изгрява или където залязва, защото е по-топлата част, значи напълва се с мухи по стената. Тук на другата ни къщичка по самата дограма също така. И най-вече се събират на едно място и летат. Тук, където имаме едно навесче, сега след малко ще отидем там, където и ще сложим една премамка, за да горе-долу да намалеем поне. Нали, тук около масата е най-близкото място, където можем да сложим това, което са ни изпратили нашите приятели и партньори от Бъгълей, за да се справим с мухите, а именно това е стик за мухи, който представлява една пръчка с леплива повърхност, където залепват мухите за пръчката, или капан за мухи също така. Има едно на гранулки, където се поръсва. Това е стръв за мухи, поръсва се по пръчицата. Другото, което съдържа вътре, е една течност, която също е стръв за мухи. Пак се поръсва на това и има два варианта, в които можем да го ползваме. Можем да го сложим на перваза на прозореца, като отворим кутийката по перфорираните ръбчета. Тук не знам дали се вижда хубаво на камерата. Отваряме го и просто поставяме кутийката на перваза. В нашия случай мисля да го извадим цялото, като този има и закачалчица. Видях, че тази закачалчица може и отгоре да се изкара също така, да се закачи пак с кутийката. Ще видим кое ще, но със сигурност ще го закачим под навеса, защото все пак имаме и рошеви приятели, които могат да се закачат на лепливата. Ето да ви покажа една пържолка как спи. И нали все пак, за да вземем някакви мерки за безопасност, няма да го поставим на място, което може някой да се залепи, а в същото време е мястото, което най-много се събират мухи, за да ги привлича и да ги залепи. Айде сега отиваме да пробваме. Ето сега отварям по ръбчето кутийката. И ето я. И малко го скъсах, няма нищо. Така. Ето как изглежда. Стика за мухи или капана за мухи от Бъгълей. И ето го. Сега тук ще... Чакайте да не се залипа
аз само докато го отворя и тя се залепи една мушица. От тия малки чигадници. Не знам дали ще се вижда на камерата. Тя е дребничка. Да е супер. Така, сега тук ще си поръся от примамките. Така, това е гранулираното. Отваряме го. Ето как изглежда. И поръсваме по стикчето, ето то си залепва. И, за да може да ги примамва. Обаче аз мисля да го изкарам и да го сложим без кутийката. Да. Мисля, че ще ни е по-лесно така. Така. Ето сега си поръсвам насякъде и от другата страна. Така. Так. И залепих и това другото. Секунда само. Така. И сега слагаме и от течното. Просто си залепих малко пръстици, защото пакетчетата ми бяха паднали на това, но обилно с вода и сапун ще си измия ръцете. Много внимателно. Така. Ето от тук поръсваме. Оха! Това мисля, че е шоколад. Естествено, мухичките много обичат сладичко. Така, поръсваме. И от тази течност. Това е стръв за мухи. По-лесно да ги привлича и да залепнат за това. И сега ще отидем да го сложим. И ето Милко се качи да може да закачи примамката стика за мухите, за да може все пак да е по-нависоко, да ни си удреме главичи, когато преминаваме. И съм изключително щастлива, защото буквално за 1 минута имаме първата муха. Не знам дали се вижда на камерата. И айде, утре ще ви снимам да видим как работи и колко са се залепили. Да проверим един социален експеримент, да проведем по-точно. Искам да видя едно доматче колко тежи от тези средно големите, които са ни. Добре, и трябваше да взема ножица. Много жилав. Биволско сърце. Дадем колко тежи. Много ми е интересно. Не, че е толкова тежък, ама такъв голям домат. Последните години не сме имали такива. Да видим едно доматче, колко ще е това? 300 грама. Добре. Значи он предния беше малко по-голям. Значи ще е бил към 600. Я това малкото. Леха. Значи двата домата почти килограм. Ето. 2 доматчета. Супер, не, като цяло тази година сме много доволни от доматите. Коста. От доматчето. Да. Ай сега, то е червено биволско сърце, то е розово.
Чай да видим сега кой е по-тежък. Горе-долу. Виж, почти са еднакви, нали? Дай да видим сега кой е по-тежък. Чакай да видим зрителите, ще кажат ли кой е по-тежък на око. Червено биловско и розово. Едно срещу друго. Правим теста на живо. Какво стана? Червено биловско сърце. 519 грама. Розово биловско сърце. 529. Аз мислих, че другия е по-тежък. Виж. Ай, стига. Той има много малка разлика. Има, има. Има ли? Значи двата. Продавам 2 домата, 1 кило. Доволни сме. Сега искам да ви споделя какъв беше ефекта от капана за мухи, който сложихме преди 2 дни. Значи определено там на масата, ако се вижда хубаво на камерата, не ще отидем до там. Като седнем там, намаляха драстично мухите, но не можем да кажем на 100% дали е от капана за мухи, защото Милко повтори пръскането и с Фувал Ек, също така препарат за комари, и от него имаше ефект и за мухите, който и капана и препарата ни ги изпратиха Бъгълей, за да ги пробваме, нашите приятели и партньори, и отново останахме доволни от ефекта им. Определено капана за мухи привлича ги. Според мен това е нещо сладичко, което е при мамката, която поръсих и накапах върху капана и пръчката, която сложихме, и те отиват там, залепят и край. Ето го и капана. Ето и тук има залепнала муха. Не знам дали ще се види хубаво на камерата как са залепнали, и просто си остават там. Защото това явно ги прилича сладичкото и те като кацнат и залепват. Ето е масичката, където обичаме да си почиваме. Някой път може и да си похапваме. И ето там сме сложили капана за мухи под навесчето, за да може да е максимално близо до масата и да ги привлича. Това е за капанчето, върши работа, и ще оставим линк в описанието за полезна информация как да се справим с мухите, предоставена от Бъгълей. И Голяма работа от намима доматите. От моя семе. И пак ще остава от тия. тая година доволна работа с домати. Хубава работа. И все големи са, бе. Няма това. И много са сладки. Ще ги оставя още малко да такова. Добре. Ето тук има пак. И да отиваме малините. Може и после. Хайде. Мама, това не ми харесва. Само удар точно. Добре. Аре! Направо та дебни. Да. Хайде. Пиши. Гледай сега. Направо ляга. Оп. Ихе. Ето от едно обърне вечер. Колко домати си набираме. Направо са супер. И мисля, че
Тези ще ги правим и на доматен сок, защото стават доста и няма как да ги изядем. Айде на вкусните малини. Купата дръж цвети. То да гледай. Не. Горе-долу. И да кажем и нещо друго. Аз дали се чувам? Да. Тази година, за първа година има и черна златка при нас, на черешата. И я фанах точно в прелетния период, точно като лети. Видях, че каца на черешата не е отишла надолу към корена, за да снесе ларвите. И на първия ден имаше 2, на другия убих 10, дойдоха. И тук няколко дена няма и сега ще ви покажа, след като оберем малините, в края на видеото ще ви покажа препарата, с който пръскам аз против черна златка. Зеленцето. С малко ще бъде напръскано, защото почват да му гризат листата. Против гъсеници. Миши, и той да дойде. Не ще да се показва на камерата. Така. Айде да напръскаме зелето против гъсеници и белокрилки и разни лесни въшки. Пръскам го с децис. Това е дозата, която използвам аз. 3 мл на 10 литра вода. 3 мл, сега слагаме литър и половина на 5 литра. Защото в моя случай 5 литра ми са достатъчни за този етап. Това за какво е? За зелето? За пеперудата? Това е за гъсеници, листни въшки и белокрилки и разни тия таратайки, които му едат листата и... който ми дадаха за черна златка. Аз пазарувам само от една агроаптека, от която съм много доволен. Жената е работила над 40 години в Аграрния университет и има достатъчно опит. И винаги, когато съм взел от там, винаги ми дава точните неща. И всяко нещо си го записвам после, за да не се чудя. И масово пръскат с Моспилан против черна златка. Но тя ми препоръча това Maverick 2F. Да, това не е реклама. Не. Ние показваме от какво за сега сме доволни. Ефекта, който Да. за сега се повлиява черната златка е това. 10 мл на 15 литра. И се обливат много добре дърветата. Нали, клоните и ствола. Хубаво се напръскват и най-важното е да се прави сутрин пръскането, а не вечер. Сутрин на възможно най-ниските градуси, примерно 14, 15, 16 градуса до 20 е най-добрият вариант да се напръска против черна златка. Толкова години не сме имали, но тази година дойде и при нас и според мен това се получи заради това, че масово правят капково напояване и не се поливат цялостно корените на дърветата отстрани. По-голяма площ. По-голям кръг покрай ствола и от това стана и този пик. И, Това е голямо животно. Много коралово животно е. Първо го ударих с едно дърво и тя пада и си мисли, че е умряла. Нали? Так и почва да мърда. С мотиката, като излепих, една, две, три, на другия ден, значи колко, горе-долу към 12 съм убил
само на череща. На другите дървета за сега няма. Те ги фанах. И ти после го напръска. След това го напръска ли? Не. Сега ще пръскам. Защото те където, след като поля нямаше. Не. Сега няма друга. Няма, ама трябва да напръскам, защото някъде в клоните може да има. Ти не може да я видиш. Да. И тя се слива с кората на череща. Нали, Значи ужас. главата е сивкава, с черно тяло, като е на кората, в първи момент не може да я различиш. Ужас. Естествено прикритие, ама ако вече есента може да профилактично да налея самия корен, в смисъл покрай самия ствол, с циперметрин. Това е за кореновата система, което направо излизат ларвите отдолу, ако има. Аз предполагам, че при нас не можаха да снесат, защото септември месец снасят. Ама вече трябва да се оглеждат много подробно дървета. Това е цялата работа. Много ковчи. Защото Може да ги умори. и масово изсушава дървета над 15-20 години, защото там тя унищожава скелетния корен, който е основния. Ужас. И изгнива цялото дърво. Това беше всичко за днес от нас. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, харесайте, коментирайте, споделете с приятели и чао и до следващото видео.